Здравейте на всички и добре дошли, драги зрители, в шестото епизодче от поредичката на Outlast 2. Това беше епизод, който рано или късно трябваше да се случи. Но понеже съм в едно много свежо настроение, което реално се надявам да не бъде много помрачено от нещата, които следват в... Oh, fuck me! Fuck me! Will you found this skull, Christ? Направо говорим за умопомрачаване и те... И те нещата започват да стават умопомрачаващи, уважаеми зрители. Къде и с друго? Той какъв е тоя? Ама какъв е тоя трол, бе? Ама какъв е тоя трол, бе? Какъв е тоя трол, бе? Чакай. Не, бе. Драги зрители, те нещата тук са много забъркани. Те нещата тук са супер... Какво ми хвържаш? Ама чакай, бе, той не запуква още. Аре, лекувай се, бе, чакай, моля се. За 200. Сега скачай, така, тук в ляво беше някъде изгода. Оп. Чакай, дабл. И тук скачам. И тук са. Що не скачаш, бе? Що не скачаш, бе? Айде скачай, бе. Какво? Защо? Де да ми хвърляш? Стрелицата. Защо не скача то наше, бе? А те там са събрани 200 човека. О, а то... А то... има някакъв върху. Разбрах. Има някакъв върху то, печали. А те идват от тука, бе! Ама аз тичам право срещу тях, бе! И викам, защо? Не. Чакай. Какво правим? Аз трябва да погледна какво правим тук, бе! О, видях! Уважаеми зрители, това е... Това е Outlast, бе. Това е... Джес! Come back! Това е Outlast, бе. Джес! Ела тука, бе. Джес! Джес, моля ти се, ела тука, бе. Ела да не се гоним, бе. Ела да взема... Та батерия, драги зрители. Между другото... Предния път изобщо нямах настроение да играя тази игричка. Обаче този път обаче съм супер развълнуван, не знам. Нали знаете, всеки си има някакви... Затвори тази врата. Всеки си има някакви моменти, в които... Няма го чета това, но това тригър на нещо и... Look closer ли? Но това тригър на нещо и сега ще стане някакъв болен сигнал. Сигнал, скандал. Мисълта ми е, че...
Да. Когато се чувствате супер напрегнати, едва ли една такава игра би могла да ви достави удоволствие да играете. Не знам, надявам се да ме разбирате защо се случва всичко това. Не мога да играем Outlast всеки ден. Предпочитам да има дни, в които... Да има дни, в които... просто пропускам Outlast като игра. И го караме малко по-спокойно, децик. Има ли нещо тук за прибиране? Няма нищо. What the fuck, man? Не знам, обаче аз се тръгвам тук, моля се. Или да отивам там. Не знам. Виж какво. Виж какво. Затварям се тук. Затварям се, защото не искам някакви малки момиченца да... А тя е там, бе. Тя е там, бе. Обаче аз ще влезна първо в абсолютно всички подобни безсмислени стаи, които са едни и същи. Преди да дойде истинския скандал. Защото тук трябва да има някъде батерия. Сигурно си. How the fuck do I get out of here? Нямаме много батерии, защото ми трябва батерия, уважаеми зрители. Много добре. Идвам и при тебе след малко, но преди това искам да... Don't go. Don't go, ли? Тук съм, бе, никъде няма да ходя. Тук съм, в Outlast съм. Не мога да нося повече бандажи. Което е някак си... много неприятно, защото... Ако мога, уважаеми зрители, да събера тук всичките бандажи на света... Съм безсмъртен. И ако мога да си взема всички батерии на света, също ще съм много доволен. Направо да взимам един акумулатор 12 волтов и го включвам директно към тая камера и всичко приключва, извижи. Чакай малко само. Нещо зад мен. Нещо зад мен се случи. Нещо се случи зад мен. Тук имаме... Съта нещо си. Стръгъл. Дали пише стръгъл? Я? Не. По-скоро е нещо друго. Не съм сигурен, че съм готов за това, което ще се случи, но в тялото аз никога не сте готови за това, което се случва. Никога не сте готови за... Какво? Добре. Ато аз никога не сте готови за това нещо, което ще се случи. Макар и да си мислите, уважаеми зрители, че сте готови. Един даден момент се оказва, че имате нужда да... Да се смените памперса, примерно. А те никога... Колко си гнусен. Вижте ги. Praise God, Miss Prophet now. Praise God. Forgive me, Lord, but I have to be sure. Какво трябва да е сигурен, Том? There you go. God, please, let me be one. Let him be the one. Be the who? Be who?
is the Skull Messiah. Skull Messiah? You have put dog's cut. He ain't been transubstantiated yet. He ain't been born. Не съм прероден. Ще отидем на заден план, между другото, скандалния саундтрак. Let's get on that bad hill. Immaculate as newborn. He will give us his gospel. The sacred words of his teaching. Никой особен. Никой особен. He will rise again in more perfect flesh. Каква перфектна плът за бъдзе. Да беше на хори. And be healed of our physical sins. And we shall inherit this broken earth. See? We prepared everything. It's all ready for you. Кое бе, печага? Don't do this! Please! Кое е готово за нас? Ще ни разпънат ли? Кво ще правим? You're supposed to have a gospel for us. To guide us. Salvation after the end. A gospel? The truth. Your guidance. О, разпъват ни на кръст. Добре, какви са тези изроди, разработчиците си правят метар с такива неща? Old Nick, I guess we better put those nails in. Аз не съм, като цяло не съм вярващ, обаче... Не бе, изобщо, направо си като разходка в парк. How could I not see it? A modern Christ would use a camera, not a book. This. Модерният Исус ще носи камера, не книга. И те ли мислят за Христос и затова ни разпъват? There is no suffering that I do not deserve. I am a worm, festering moon. I must study his lessons. Grab the other nail in and hang him up. No! Това е твърде много. Това вече е твърде много. И сега няма камера. И ще обикаляме в мазния мрак. Между другото, тези от вас, които гледат това клипче, споделете му в коментарите, добре ли е така с тази светлина? Защото малко... Защото тук съм апгрейднал малко нещата. Имаме сейф. Имаме сейф. Уважаеми зрители, и това са само European Unit of Fine Inter. Но нямам бандаж. То със сигурност ще ни убие обаче. Нали? О, е там нещо. И като ги вързах, какво стана, бе?
като го изсука с този бинт, какво стана, бе? Направо, да не би да станахме чисто нови и всичко да зарасне. А, така като гледам, само нищо не е зарасло, печага го. Но такава е играта, уважаеми зрители. Трябва да си намерим камерата. Накъде трябва да хвана обаче? Не, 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 чакай, чакай, аз тък му се вързах, чакай. Ела, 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 ела. Ела да ти кажа, аз съм тебе, къде си? Дали съм тук, дали не съм? Е, там ли ще стоиш, бе? Мънечице, тръгна да казвам, че 15 минути вече от играта, аз имам чувство, че играем от час и половина. Но това е нещо нормално, уважаеми зрители, за Outlast. Така, тихо и спокойно, защото тук има един със сатър. И изобщо не искам да се набивам на очи. Ама аз не знам дали трябва да хвана на дясно или наляво. Мога ли да мина сега? О, аз ще мина от тук. Аз ще мина от тук, тази заобщо няма да разбере сме минали. Само да не ми попръцнете го. Praise God and nothing has come at last. Бат се продължавам, изобщо не знам кой извън, но няма да чакам, да ти чакам тебе, да ми става ясно кой извън. Изобщо няма да чакам да разбирам кой е тук. Маре колко е тъмно. Маре колко е. Къде се скрие тук? Тунела, къде се скрие тук, бе? А трябва ли? О, но те са някъде. Чай, да погледна и назад, защото имам чуш, че... О, имаме сейф. Ама аз като имам сейф съм силен. Защото каквото и да се случи, започвам от тук. Коя врата се отвори? Къде се отвори тази врата? О, не. Печага. Много ме е притеснено. О, тук вътре има някой. Което означава, че аз изобщо не искам да се... Там има ли нещо за нас? Има бандажи. Бандажи. Защо? Защо казвам постоянно бандажи? То няма... Това не е бандаж. Това са бинтове. Бандаж е нещо съвсем различно. Бандаж е това нещо, драги зрители, мен е вярно. Най-вероятно вие знаете, но бандаж е това в шортите, примерно. Като имате... Дето се вика, ред ви държи пакета. А мога ли да се? Не мога. Не мога да се завъртя. Не мога да се завъртя и не виждам... Не виждам къде излизам. Отваряй!
Няма къде да отворя. Няма къде да отида. Няма къде да... Изчезвай от тук. Изчезвай от тук. Къде трябва да отида? Къде трябва да отида? Е тук надолу. Друго тичай. Мале, какви са тези звуци? Що лазя така, бе? Какво ми става? Лошо ли ми? Защо? Просто си лазя. Викам, лошо ли ми? Защо така? А какви са тези брутални звуци, бе? Готови ли сте? Готови ли сте? Защото аз се тръгвам. Или не, или няма да се тръгвам. Тихо. Мале, защо са тия? Къде мога да се скрия тук, бе? Опитвам се да видя постоянно някъде. Какво е това напрежение, бе? То реално не се случва нищо толкова, а тази музика е брутална. Ама мисълта ми е, че аз постоянно се опитвам да видя някакво място, на което да се скрия. О, трябва да се кача по това, нали? Може да се кача по това дърво? Моля се, кажи ми, че мога да се кача по това дърво. Ора, куче се горе. И тук ще цопна водата ли какво? Тихо. Тихо. Разкарай се тука, бе! Не бе, не мисли гмуркай така. Не мисли гмуркай така, защото нищо не виждам. Защото не виждам къде е изорда. А той е някъде там. Добре, тихо. Затварям. Една врата. Едно резе. Втора врата. Второ резе. Взимам всички привръзки. О, не мога да взимам всички. Goddamn vultures. How many corpses did you pick over? Взех си. Това си е моята камера. Драги зрители, никой. I keep coming back earlier. What the fuck? What the fuck? И аз казвам what the fuck и той ми казва what the fuck. И ситуацията е what the fuck. Добре, както е, продължавам. Тук нещо има ли за мен? Уважаеми зрители, когато тази игра... Когато ви се играе тази игра, наистина мога да кажа, че играта е супер забавна. Въпросът е, че когато не ви се игра тази игра. Fuck. Нищо не казах обаче. В смисъл, наистина нищо не казах. Когато ви се играе играта, играете, ви се играе, когато не ви се играе, не играете. Няма проблем. Давай, ясно. Ясно е, че винаги следвам следите на изрода. Това е просто повече от ясно. Това си е. Това е всичко. Обаче на мен. Suffering the children. Или какво е това? Suffer the children. Или нещо такова.
Или какво може да е това със са? Проблемът е, че ми звънят, уважаеми зрители. И сме на 25-та минута. И всъщност искам да направя епизодчето на... Поне 30 минути! И тук Издро да излиза! Издро да излиза, как да излиза да ясно тук? И не мога да се скрия никъде. Мога да се скрия тук? Не мога. Това е някаква паник стая. Това е някаква паник стая, уважаеми зрители. Защото вече всичко е... О, ма то всичко е окей, така. Ма то... А какъв е този скандал между другото с тея? Първо с училището. Училището най-вероятно е... го свързваме с тази наша съученичка. Която... А, ама ние бяхме тук. Та, с една наша училищка, която е умряла. И да ми звъниш, и да не ми звъниш. Ще дойда като... И те... Е, майко! А дали не е скандално това, че ме звънят в момента по телефона? И в същото време ми звънят на играта. Това дали не е скандал? Звърна? Фон? Не, ваци. Не е телефон, това е... Това е нещо съвсем друго. Отивам да дигам. Отивам да дигна. Само че преди това искам да огледам навсякъде за батерии. Макар че ако съм бил тук реално, то не би трябвало да има батерии. Това го пропускам! Явно трябва да бягаме, а? Донт? Или какво са? До сега за какво бягахме от тон? Отивам да дигам. Hello? Hello? Oh, thank God you're alive. I need you to stay calm. We're going to get you help. We'll get you out of there. I want you to find a place to hide. Some place safe where you can remember the taste of her kiss when you felt her neck break, you diseased cocksucker. Уважаеми зрители, понеже трябва да вдигна и телефона, който звъни тука, ще ви кажа, че това ще бъде всичко за това епизод, че на AutoAsk 2. Надявам се да ви е харесал. Ако това е така, винаги може да натиснете бутона лайк. Ще видим следващия път какво се случи. Абонирайте се на канала. Нямам думи за канала, ако искате да гледате. И вие знаете какво трябва да кажа. И аз знам какво трябва да кажа. Бързам, защото трябва да вдигна телефона. Това беше всичко от мен и от това епизод. Чао, чао, до следващия път.